Може играм баскетбол да не е гледал човек през живота си, но почти няма как да не е чувал имената на Майкъл Джордан, Леброн Джеймс, Коби Брайант или Шакил О'Нил, Шака так. Даже кучето ми ги знае. Ей, Балкан, яла, елато, е, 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 пусни ми пантофа. Я, кажи, знаеш ли кой е Майкъл Джордан? Ето, и Балкан знае кой е Майкъл Джордан. Така, баскетболът е един от най-готините спортове, които можеш да практикуваш. Той има супер ефект върху физическото ти развитие, а отделно и те учи и на важни умения в живота. Сега ще ти дам няколко причини да играеш и тренираш баскетбол. Една от основните причини да тренираш баскетбол е, че влияе много добре на тялото ти. А нали знаеш, здрав дух, здраво тяло. В играта има много тичане, скачане, ловене и подаване на топката, дриблиране и стрелба в коша, развиваш мускулите си, заздравяваш костната си система и изправяш тялото си. Игра с такива бързи темпове развива още много умения, като например бързото мислене и взимането на решения, защото тик-так, тик-так не трябва, трябва веднага в момента, в който поемеш топката, трябва да мислиш и решаваш бързо, ще подаваш ли, ще стреляш ли, ще финтираш ли човека срещу теб, какво ще правиш? А? Така се научаваш да взимаш решения бързо и ефективно и това ти да се превръща в навик. Затова, като ходим някъде да обядвам с човек, който играе баскетбол, знам, че няма да се чуди половин час какво да си избере от менюто. За да вкараш кош пък се изисква сериозна концентрация и прецизност и то да го постигнеш под напрежение. Тези качества винаги ще ти служат и извън игрището, особено концентрацията, която е безценна, когато си учиш уроците или вършиш каквато и да е друга работа. Сигурно няма да те изненадам и ако ти кажа, че баскетболът помага не само да се чувстваш добре физически, но и психически. Една хубава баскетболна тренировка помага да се пребориш със стреса, повишава настроението и те кара да се чувстваш супер. Това въжи за много спортове, факт, но специално при баскетбола е много лесно да усетиш как напредваш и можеш нови и нови неща, което ти дава самочувствие, както на игрището, така и извън него. Тренировките с отбор и треньор пък много помагат на самодисциплината, а тя е нещо, което ще ти е полезно цял живот за хранителните ти навици, за поддържането на форма и изобщо за начина на мислене. Баскетболът е страхотен, защото можеш да влезеш в отбор и там да намериш куп нови приятели със същата спортна страст като твоята. Така се учиш да работиш в екип, защото отборната игра е супер важна в този спорт. За да стигнеш до победа, няма как да стане без работа в екип. Ето, намерихме още едно умение, което ще ти е полезно за напред. А с въпросния екип нищо чудно да си останете приятели за цял живот, тъй като баскетболните отбори често са изключително сплутени, ма те са като семейство. Друга готина черта на този спорт е, че ти дава много свобода на избор. Например, можеш да го играеш и на открито, можеш да го играеш и на закрито, което значи, че няма нужда да спираш през зимата. Можеш да го играеш за удоволствие само с още един човек или може бе, даже и самостоятелно. Трябва ти само един кош и топка. Можеш да си създаваш предизвикателства, като това да вкараш от възможно най-далеч, да се опиташ да забиеш, да вкараш триково, да вкараш от движение и какво ли още не. С две думи играй го както си искаш, баскетболът няма нищо против. Ако си в отбор, пък шансът да ходиш на турнири в страната и чужбина е много голям. Така можеш да направиш приятелства дори от други държави. И макар, че винаги е хубаво да знаеш чужд език, винаги можеш да си говориш с другите играчи на езика на баскетбола. Той е универсален за целия свят и с един жест можеш ясно да покажеш на някого, че искаш да играете едно в едно или две в две. Най-голямата причина да тренираш баскетбол обаче е и най-простата играй го, защото е забавно. Баскетболът е джентлменски игра, развива сила и умения, кара те да се подобряваш, но и чисто и просто е супер приятен за игра и те кара да се чувстваш добре. Ако искаш да започнеш да играеш баскетбол, потърси къде е най-близкият баскетболен клуб, в който има отбор с играчи на твоята възраст и квалифициран треньор. В случай, че удариш на камък, може да се обърнеш за препоръка и към специалистите в Българската федерация по баскетбол. Ако ти звучи добре и ти липсват само правилата, изгледай следващия видеорок, където ще ти ги обясня на бърза ръка.